Добре, моля ви да останете в студиото, защото следващата ни жива връзка, живо включване е именно за обучението за гласуване с машина по селата. Не искам да изпусна възможността, ако видим нещо любопитно, да го коментираме на финала, за което ви благодаря, че ще останете. Наталия Йорданова е на място в Глоджево, където е пазарен ден и машината ще е разположена на пазара. Наталия, здравей и моля те, ако имаме възможност, знам, че е трудно, когато човек е на терен, да си хване събеседник, който да може да изпробва машината. Тоест всичко наживо да покажем за нашите зрители. Здравей! Здравей, Лора. Точно така, тъй като е пазарен ден, затова от районната избирателна комисия са преценили, че най-добре е да разположат машината тук, така че да минават повече хора, да се интересуват. И аз виждам буквално секунди преди, заповядайте, вие дойдохте секунди преди нашето включване, да проверите гласувал ли сте преди с машина, искате или просто да си проверите знанията. Гласувал съм с машина. Има ли нещо сега, което ви притеснява? Може да пробвате, докато си говорим. Заповядайте една карта. Това е карта, която ще ви даде член на СИК в изборния ден. Сега трябва да я поставите тук в слота. Това да кажа за нашите зрители, представител на районната избирателна комисия Стела Стоилова е дежурна тук днес. Така, ето сега има възможност да избере човека. За един или за двата вида избори желаете да гласувате. След като желаете за двата, натиснете тук за всички избори. Така. Сега потвърждавате, че искате да гласувате за двата избора. Тук отново, финално, ви пита машината дали искате да промените и да гласувате само за единия вид избор. Ако сте съгласни, потвърждавате, натискате потвърждавам. Така. Сега. Отваря се първо избори за народни представители. Тук има бутон следваща страница. Зависимост от това за коя партия желаете да гласувате, намирате си от този панел. И докато Стела Стоилова обяснява на човека, който в момента се пробва. Госпожа, здравейте, и вие сте тук да ни се представите. Здравейте, казвам се Павлина Аврамова, жител съм на град Глоджево. Така, вие специално дойдохте, знаете, че днес е тук машината. Вие гласувате ли с машина или на хартия? Какви са вашите предпочитания? Гласувала съм на хартия, докато беше вече въведено машинното гласуване. На предишните избори съм гласувала с машина. Сега за вас има ли нещо необичайно предвид това, че виждаме Стела Стоилова обяснява основно за двата избора какво е важно на машината да се знае? Ми, като си има предвид сега, че предстоят два избора, все пак трябва да се внимава малко повече, защото това е изисква по-голяма концентрация, нали? Да, виждам, че така, здравейте и на вас, вашето име как е? Борка Симеонова се казва. Така, госпожа Симеонова, вие с машина гласувате ли до сега и какви са? Да, гласувах. Може би, откакто я въведаха машината, гласувах. Има ли някакви затруднения за вас? Затруднения по принцип не съм имала, но все пак е сега, защото и за Европейски парламент и трябва, нали, малко повече. Знаете ли, предполагам, че имате възможност един път да се върнете обратно, ако прецените, че избора ви не е отчетен? Да. Да, знаем, благодаря. Знаете го това. Добре, ето виждаме, че благодаря на моите събеседници. Сега отново към представител на районната избирателна комисия. Виждам, че за вас всичко премина ли лесно първо? Много лесно премина и няма от какво да се притесняват хората. Благодаря ви. Така, госпожа Стоилова, колко хора преминаха тази сутрин и проявяват ли интерес тук в Глоджево? Изключително съм изненадана. Има много голям интерес. Ние сме тук от сутринта. Има хора постоянно. Интересно им е. Искат да видят как се гласува с машина. Както знаете, предстоящите избори са 2-1 за народни представители и за Европейски парламент. Има особености, но може все да пак... Подадете картата, дай докато с вас продължаваме. Ето една карта. Така, за вас, от наблюденията ви, които правите тук, докато хората се интересуват какво трябва да направят, кое е това, което най-много ги притеснява или затруднява?
Може би защото са смесени изборите и се притеснява дали могат да правят корекция при вече посочените от тях кандидати и партия, които са избрали предварително. Машината позволява такава корекция, няма нищо страшно. Много внимателно гледат на таблото на машината, изчитат възможностите, които им предоставя машината за гласуване. Така че смятам вече всички, които така по-внимателно четат какво пише в панела на машината, няма да имат никакви затруднения. Благодаря ви много за този разговор. Остава само да кажем, че в момента 7 машини мислят, че са в различни общини на Русенска област. За област Русе имаме изпратени 7 демо машини, включително още продължава обучението с машини по общини. Така, има, че... има голям интерес. Има определен. Да. Благодаря ви. Благодаря, както може да видите. Ето, хората, които са дошли тук, за да опитат демо гласуването с машината, казват, че се справят добре и че по принцип се гласуват с машини. Така че това е една демонстрация от един малък град в Русенска област. Наталия, аз ти благодаря за това включване и за това, което ни разказахте. Видяхме от хората, които се престрашиха пред камера да гласуват. Говорим си обаче тук с нашите гости. Има ли някакво ограничение във времетраенето за гласуване? Тези, които се забавят повече, членовете на секционната избирателна комисия ще ги пришпорват ли? Нека да попитаме, госпожа Стоилова, въпрос от студиото е, има ли някакво ограничение за гласуване, ако човек се забави много, ще го подканват или да побърза? По принцип няма някакво такова ограничение, нали, избирателят трябва да е спокоен, машината в никой случай, нали, не дава сигнали за по-бързо гласуване, просто внимателно да прецени съгласен ли е с избора, който е направил, може да е объркал нещо, машината задава на панела какво трябва да натисне като бутон, няма ограничение. Няма ограничение, не. Времето. Да. Ако може би тръгнат обаче да се образуват опашки за гласуване, може би тогава ще се... Единствено това, евентуално, член на секционната избирателна комисия просто може да помоли избирателя малко по-бързо да се ориентира в машината, а пък ако вече има някакво затруднение самия избирател, било се с прочитането, може да помоли член на секционната избирателна комисия да му съдейства. Благодаря много. Като разбира се, не се нарушава тайната на вота. Това задължително, да. Благодаря още веднъж. Лора, отговорихме на въпроса, няма ограничения. Благодарим ти, Наталия, за това включване. Наталия Йорданова от село Глоджево, където машината е на пазара, за да може да я теста, да се докоснат до нея и да бъдат по-спокойни на изборния ден на всички хора и на практика да нямат затруднения при гласуването. Имаме и член на регионалната избирателна комисия там на място за разяснение.